Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. След лятното прекъсване отново сме в ефир. В този брой ще си говорим за плодоядството с Атанас Дюгеров. Здравей, Атанас! Здравей, Калуян! Благодаря, че осъществяваме това предаване. Моля, за мен е удоволствие да бъда тук с теб. Запознай ни малко повече с теб и после вече ще преминем да ти задавам конкретни въпроси за това как ти прилагаш плодоядството. Добре, с няколко думи ще ти дам историята, нека така да го нарека, на моето здравословно хранене. Всичко може би започна преди 6-7 години, когато един ден ми хрумна, че искам да направя нещо, с което да оптимизирам начина си на хранене, да премина към по-здравословен начин на хранене. И тогава реших, че може би е дошло време, което, нали, трябва да спра да ям месо. Имах така, може би, период от месец-два време за нагласа, след което, нали, осъществих идеята и така от, може би, 6-7 години съм вегетарианец. След като станах вегетарианец, определено мога да кажа, че открих много нови храни, които, може би, месоядците не знаят за тях. Интересното е, че месоядците си мислят, добре да е, ако спрем месото, какво ще ям? И аз началото така си мислих, но после видях много бързо, че има страшно много храна, която е базирана изцяло на растителни продукти, която единствено можеш да откриеш само ако спреш да ядеш месо. Защо? Защото когато ядеш месо, основните ти яденете са свързани с видовете месо, нали, да кажем свинско, пилешко, риба и така нататък, нали, броят се на пръстите на една ръка. Обаче, когато станеш вегетарианец, тогава откриваш много, много други храни, нали, които са абсолютно достатъчни, за да ти дават необходимата енергия и да се нахраниш достатъчно добре. Така, може би, минаха няколко години, в които пак основно целях, нали, да намеря още по-добър начин на хранене. И в един момент, нали, пак стигна до извода, че може би ще трябва да направя нова стъпка в моята диета, нека така да я нарека, и да спра изцяло животинските продукти, или с други думи да стана веган. И така, може би от вече 2 години и половина съм изцяло веган. Време, в което абсолютно, нали, спрях да ям всичко, което идва от животинския свят като храна. Ям изцяло храни, които са базирани на растителни продукти. И мога спокойно да кажа, че това е едно от, може би, най-добрите ми решения в живота. И това е начинът, по който искам да се храня и в бъдеще. Сега, за времето, което бях веган, естествено, нали, пак гледайки да намеря по-добрия начин на хранене, по-оптималният, с възможно най-добрата храна, пак направих така серия, може би, от по-дребни стъпчици, в които от веганска храна минах към сурова и от сурова минах към абсолютно, нали, храна, която идва изцяло от природата, нали, говоря за плодове. Така че сега мога да се нарека плодоядец. И аз съм в голяма степен, може би в 90% от менюто ми участват плодове. А какво наричаш плодове? Плодове наричам това, което е плод на растението. Така че плодове за мен са краставици, домати, които са плодове на дадено растение. Плодове са също така плодовете, които ги знаем, като банани, портокали, дини и така нататък. Плодове също са ядки, като орехи, бадеми, лешници, също така кокосови орехи или авокадо. За мен зеленчуците са зеленолистните, които са марули, нали, лапът, спанак и така нататък. Но тях ги броя към зеленчуците, докато всичко останало, което е плод на дадено растение, пак казвам като
краставици, чушки, домати, нали, аз го наричам плод. А зърнените и бобовите? Тя как ги наричаш? Зърнените и бобовете и бобовите са, честно да кажа, извън моето меню. Естествено, по някой път ям, но това попада в, може би, тези 10%, които са извън 90% плодове, които участват в менюто ми. Но по някой път начинът на живот и най-вече социалният начин на живот изисква, нали, да се излезе навън, да се седне на заведение, където няма, нали, възможност да се нахраня с това, което искам. И тогава по някой път ям готвени ястия, в които, нали, са включени зърнени продукти. Може да е хляб или нещо друго сготвено на базата на базата на зърнени продукти. Ти сега тук отваряш една тема за социализацията, как се отразява начинът ти на хранене върху твоите взаимоотношения с близки приятели? Да, това е много интересен въпрос. Отразява се. Да кажем, в семейството, в началото, всеки път, когато направя стъпка към по-различен начин на хранене, бих казал, че на хората около мен до голяма степен се отразява негативно, защото хората, живеейки с мен, са свикнали да се хранят по един начин, свикнали са, че аз ще им правя компания в този начин на хранене. И изведнъж, когато аз направя стъпка към друг начин на хранене, те един вид не се чувстват достатъчно добре и някакси не мога да получа тяхната подкрепа за това, което правя. Дори напоследък, когато избрах да се храня с изцяло веганска храна, нали, 90% сурови неща, тогава, нали, не бях въобще подкрепен, защото това изцяло променя начина ми на хранене, изцяло променя храненето с други хора, понеже повечето хора, знаеш, обичат да ядат готвена храна, има си хората са свикнали, нали, да сготвят храната, да се седнат на масата, нали, да сипят почините, докато когато ядеш плодове, не се случват нещата съвсем по този начин, понеже плодовете не са необходими да ги приготвяш, не е необходимо, нали, да ги готвиш, плода го взимаш в естествения му вид, може да се може да го, нали, естествено измиеш, нали, да го обелиш, но това е всичкото, което следва да направиш, останалото е ядене. Така че, нали, когато си смених на начин на хранене, определено храненето ми с другите хора се промени. Освен, нали, че ме гледат, че съм малко по-различен, знаеш, хората никога не приемат толкова лесно, нали, себе подобни, които са различни от тях. Да, а кореноплодните плодове ли са или как ги смяташ ти, или са други части на растения? Кореноплодните по-скоро ги броя към зеленчуците, не би ги нарекал плодове. Дори бих казал, че се опитвам, когато ям нещо, това нещо да не лишава от живот друго нещо. Един вид, когато ям плодове, нали, съм сигурен, че аз не убивам нищо живо, т.е. не нарушавам живота на растенията. Докато ядейки кореноплодни, един вид аз трябва, нали, да изям, нали, следва да някакси да убие растението, нали, изяждайки го, аз нарушавам неговия живот. И това за мен не ме кара да се чувствам комфортно. А сега зимата, един такъв въпрос, който често се отправя към сърбояците. Зимата какво ядеш? Зимата ям абсолютно същото, каквото ям и лятото. Зимата също така има плодове и то много вкусни. Нали, мога да кажа доста плодове, които ги има спокойно, нали, и ноември, и декември, и януари, дори в началото на февруари, знаеш, тогава, нали,
сезона на цитрусовите плодове, нали, голяма част от плодовете, нали, които имам предвид, са вносни. Нали, ясно, че в България няма как да се отглеждат, нали, през зимата, но това няма значение за мен. Нали, пак са плодове и пак смятам, че една от, в смисъл, е чудесна храна за нас. Така че, нали, има райски ябълки, декември, януари, има грозде все още, нали, в края на годината. И останалите плодове, като банани, мангота, нали, цяла зима има пак голям избор от плодове. Спомням си, бях на един семинар при доктор Гайдурков и той обясняваше за лечебните процеси и казва: наблюдаваме пациенти, които минават на разтоварителен режим, дори когато ядат от супермаркета вносни плодове, лечебният процес продължава. Когато започнат да употребяват някои други храни, примерно, той даде пример тогава с зехтин, лечебният процес спира. Или някоя друга храна, която. Но казва, дори и с тези плодове, те пак са плодове и продължава благотворния ефект върху тялото. Ами да, аз съм сигурен, че това е така, защото тялото много добре знае, когато поемеш храна, която идва от природата в суровия естествен вид и знае как да реагира на съответната храна. И ако ядеш нещо друго, ти спомена зехтин, да, зехтин, вярвам, че се прави от маслини, но все пак минава през някакъв технологичен процес, т.е. ти променяш, нали, вида на храната. Да, т.е. ти извличаш, да, ти извличаш някаква част от нея, т.е. не я едеш в цялостния вид, вида, в който се намира в природата. И тялото ти го знае това и реагира по друг начин. Какво ти е отношението към алкохола? Отношението му е доста негативно и се надявам за това ми изказване, нали, да не си навлека така лоши, нали, мнения от други хора, които, нали, обичат дори, нали, да консумират по-леките алкохоли. Аз лично не консумирам алкохол. От колко време? Година-две, може би. Mm-hmm. Може би е малко, но допреди това консумирах основно бира или вино, нали, които са по-леки алкохоли, но и това нещо го спрях, пак казвам, нали, с цел да усъвършенствам начина ми на хранене. И съответно изключих алкохола. Така че да, за мен това е отрова, нали, която ние някакси живеем с убеждението, че за да си изкараме добре или за да се включим социално в дадена компания, ние трябва да консумираме алкохол и също така живеем с убеждението, че това е нещо нормално, нали, знаеш, алкохол. Еми да, ти как се развеселяваш така? Как се изкарваш добре? Шигнувам се, разбира се. Да, това е много добър въпрос, защото и други хора са ми го задавали, така че си мисля, че ако разчитам само на алкохола да ме забавлява и развеселява, то тогава, нали, имам проблем. Тоест, човек може да си намери безброй други начини, нали, да се забавлява и да се изкара добре, без да пие алкохол. И не мисля, че, нали, трябва да разчитаме на субстанция като алкохола, която, нали, за мен си е изцяло отрова, нали, за организма. Нали, то не само за тебе, то се знае, убива мозъчни клетки и така нататък. Е нещо, което не прави в организма някакви градивни процеси. Знае се, да, но алкохол се рекламира по телевизията, нали, по медиите изцяло, алкохол се продава навсякъде, всеки може да си купи алкохол. Начинът, по който е позициониран алкохол в обществото, нали, учи хората, че това е нещо нормално, това е част от ежедневието на хората. Знаеш, социалният живот изисква, нали, да излезеш най-малкото на една бира с приятели, нали, което това е, нали, се смята за нещо хубаво и всеки чака едва ли не, нали, момента, в който може да го направи. Така че това е дълбоко залегнало, нали, в убежденията на хората в момента, че алкохол се консумира и това е хубаво нещо. Но аз мисля, че
не е необходимо да пиеш алкохол, за да ти изкараш добре, за да водиш социален живот или да се забавляваш. А плодови сокове пиеш ли? Не ферментирали, фрешове. Фрешове пия, да. Пия, ако няма плодове, които да имам в момента или примерно съм на заведение, където няма какво друго да консумирам. Но иначе вкъщи никога не бих си направил фреш. Основната причина за това е, че пак нарушавам цялостта на плода и го консумирам по начин, по който според мен нашето тяло не е предназначено. Защото когато консумираш сок от плод, ти тогава го поемаш много по-бързо, отколкото ако би го изял така и може би самото храносмилане не е достатъчно добро. Сега не мога да дам научни факти за това нещо, но аз си мисля, нали, че ние сме създадени да ядем естествена храна от природата. Всякакво изкуствено модифициране на тази храна, независимо под каква форма, води до голяма степен до негативни ефекти в организма. Малко или много. Нали, мога да звуча малко крайно, нали, но аз го гледам от моя гледна точка. Нали, аз съм минал по доста дълъг път, докато стигна до това осъзнаване, кое е, нали, пак казвам, според мен е най-добрата и най-подходящата храна за нас. Да, то крайно зависи къде сложиш координатната система. Ако се изместиш в едната посока или в другата, в единия случай ще е по средата, ще е златната среда, ако я сложиш по... Добре. Ти сигурно са ти задавали такъв въпрос, че в днешно време плодовете не са това, което някога са били, поради ред причини. Какво ти е отношението? Това се дели като пред теб като въпрос? Това е абсолютно вярно. Мисля, че всички знаеме как се обработват плодовете. Знаеме, нали, какви... Или знаеме на най-малкото, че се използват химикали за тяхното отглеждане и култивация. Знаеме, че в плодовете има много отрови, но това, което аз бих казал, че въпреки всичко, въпреки това, въпреки отровата в плодовете, плодовете си остават най-добрата храна за нас, защото когато ядеш плодове, храносмилането е най-оптимално. Ние сме предназначени за такава храна и съответно организма ни е направен да извлича максималното от плода. Това е все едно, нали, да имаш автомобил, който върви на бензин, но да му сипеш дизел и да очакваш да работи. Няма как да стане. Така че моето виждане е, че нашето гориво, което ние използваме, това са плодовете. И въпреки, че са отровени с доста химикали, все още си остават най-добрата храна за нас. Да. Сигурно сте задавали въпрос за липси, за изследвания, за всякакви такива неща през времето, нали, казват, аминокиселини, после витамин еди си кой, после калци, после желязо и някакви такъв тип проблеми. Хората се интересуват с един или друг режим на хранене, как влияе върху това. Ти какво мислиш за тези неща? Ще бъда кратък тук. Може би не ми се иска, нали, да влизам в много научни подробности, защото нямам така, може би, научен контекст и научни сведения, на които да се базирам. Аз по-скоро разчитам на това, което виждам в живота, това, което, нали, експериментирам върху себе си с такъв начин на хранене. Да, наистина спрягат се какви ли не елементи от Менделеевата таблица. Нали, всеки, нали, иска да намери идеалната диета, като, нали, поеме всички възможни, може би, елементи, само и само, нали, да осигури всичко необходимо за тялото, но никой не се замисля, че реално не сме точно това, което ядем, а сме това, което успяваме да усвоим от храната.
Така че то е много лесно ни да сложиш в устата си всичко, но въпросът е тялото ти кои елементи взима от тази храна и дали успява да е храносмели, дали успява да извлече необходимите вещества. Затова аз по себе си поне съм видял, че когато ям плодове, някакси на тялото ми е най-леко, на стомаха ми е най-леко, храната се храносмива възможно най-бързо. Така че възможно най-бързо усещам лекотата. Същевременно съм сит, защото нали, имам енергия, усещам, нали, че съм нахранен. Не е това чувство на глад, когато не си ял. И да, за елементите си мисля, че тялото знае най-добре от кои вещества има нужда. И когато му даваш храната, за което е пригодено, тогава то ще извлече максимума. Не е нужно, нали, да влизаш в сложности, да мислиш сега какво вещество има в тази храна, какво има в другата. И нали, да гледаш симптоми и да кажеш, да, сега според този симптом ми липсва еди кое си вещество. Това по-скоро ще осложни целият процес и начинът ти на хранене най-вече и ще започнеш да ядеш от всичко по-много или пък ще изключиш някои неща от диетата си, защото имат някой елемент, който си мисли, че не ти трябва или ти влияе зле и по този начин ще се лишиш. Ако искаш да ти е най-оптимална диетата, нали, за мен е най-хубаво да ядеш храната, която, нали, се храносмива най-бързо и от нея се извличат много вещества. Така че, нали, моят съвет към хората е да не влизат в комплексности. Няма смисъл да гледаме коя храна, какви елементи има. Всичките храни имат много елементи. Това е жива храна, дошла от природата. Няма как да няма елементи вътре. Със сигурност всяка една храна е богата на елементи. Въпросът е коя храна е най-подходяща за нас и от коя храна най-оптимално ще извлече максималното количество нужни вещества. Чудесно. Благодаря. Сега на финала, сещаш ли се за нещо, което да съм пропуснал да те попитам на тази тема? Говорейки за плодоядството, аз получавам от хората много въпроси. Определено има какво друго, нали, да си говорим още от сорта, нали, сега като се мисля, един от най-често задаваните въпроси е: добре да ти наяждаш ли се от плодове, нали, защото всеки си мисли, че плодът е за десерт, нали, не е нещо, от което може да се нахрани. Така че хората, нали, едно от нещата, които се интересуват, е дали ядейки само плодове могат да се нахранят и дали това би им стигнало като храна. Аз сега това, което, нали, мога да отговоря, е, че ако изядеш правилното количество плодове, да, може да се нахраниш. Да, може би ще почувстваш глад, но това не е истински глад. Нали? Това идва от факта, че плодовете много бързо се обработват в организма, усвояват се много бързо. Така че тая лекота в стомаха не означава, че стомахът ти е празен и си гладен, имаш нужда от още храна. Така че хората малко бъркат това чувство, си мислят, че това чувство на лекота е чувство на глад, сено нещо трябва веднага да добавиш още, сено нещо ти липсва в тебе. Така че бих казал, че се наяждам идеално от плодове, пак зависи от количеството, нали, естествено. Сега, говорейки за количество, нали, тук пак мога да, може би е голяма тема, но аз горе-долу на ядане изяждам, пак зависи от вида плод и от количеството, от водното му съдържание, изяждам може би между килограм и 2 килограма плодове. И мисля, че това количество ми е напълно достатъчно да се наям. И това, което, нали, съм изпитал в, може би, последните така години нещо, докато съм изцяло плодоядец, нали, мисля, че ми е напълно достатъчно. Имам енергия, чувствам се идеално, никога не бих сменил начина си на хранене. Това за мен е най-оптималния.
не ми се спи, нямам нужда от кафета, нямам нужда от допълнителна вода да пия. Това е много важен елемент, защото плодовете имат голямо съдържание на вода. Съответно, когато ядеш само плодове, ти нямаш нужда да пиеш допълнителна вода. Аз не пия вода, не пия нищо друго, нали, допълнително. Това, което правя аз, е ям два пъти дневно плодове, което ми е напълно достатъчно. Смесваш ли ги? Смесвам ги, да. Смесвам ги, но ги смесвам по определен начин. По какъв? Това, което, нали, съм намерил като най-оптимален начин за смесване, е киселите плодове се смесват с кисели, сладките се смесват с сладки. Има определена група плодове, които не се смесват с другите, да кажем дини, плодове, които имат много голямо водно съдържание, които по принцип много по-бързо се храносмиват. Целта е да не ги смесваш с други плодове, защото когато ги смесваш с други плодове, като примерно сладките плодове, които имат нужда от повече време да стоят в стомаха, те един вид могат да загният. И това е една от причините, поради която плодовете не трябва да се смесват с друга храна. Това, което, нали, ние имаме като убеждение в съвремието, че плодовете са за десерт, това е много грешно, понеже в момента, в който ти изядеш плод с другата храна, да кажем храна, която има нужда от 4 или повече часа за храносмиване в стомаха, плодовете имат нужда от максимум час, т.е. нали, плодовете стоят в стомаха, докато и другата храна спи, време, за което те загниват. Така че винаги плодовете трябва да се едат може би час преди другото, преди друго хранене или изцяло самостоятелно, за да могат да се храносмелят те първо, след което, нали, вече, ако искаш да едеш друга храна, нали, хубаво да едеш след плодовете. Така че да, за смесването гледам, нали, сладки с сладки плодове да смесвам. Горе-долу, нали, да осигуря, че всичките плодове, нали, имат еднакво време за храносмиване, за да не се получи това загниване в стомаха. И другото, което е, че спрямо киселеността на плода, в стомаха ни се отделят различни вид ензими. Тоест, да кажем, ако за сладките плодове се отделя един ензим с една киселинност, а от киселите плодове се отделя друг ензим с друга киселинност, ако ги консумираш заедно, тогава тия два ензими с различна киселинност могат да се неутрализират взаимно и тогава тяхното действие ще е много по-отслабено. Съответно, пак ще забави храносмиването. Така че тук пак казвам, всичко опира до оптималност на храносмиване. Значи храната трябва да се храносмели възможно най-бързо, да не стои в стомаха, нали, за да не се получи това загниване и съответно от нея да се извлече максимум, защото то може много малко да едеш, но ако извлечеш максимум от тази храна, тогава ще се накрадеш много по-добре, отколкото, нали, ако ядеш много, нали, всякаква друга храна, нали, което от нея почти нищо, нали, не можеш да извлечеш. И ще изгубиш много енергия за храносмиване. Именно, да. Да, организма изразходва страшно много енергия, нали, за цялото храносмиване. Нали. В момента, в който си поставиш храната, нали, в устата, там се отделя слюнка, за което е необходима енергия. Нали. Движението на челюстта, нали, за да задъвчи храната, пак е свързано с консумирането на енергия. След това храната, която слезе, нали, надолу към стомаха, се отделя страшно много стомашни сокове, нали, въобще по целия хранителен тракт, докато мине храната, нали, това е енергия, нали, за да се извлече, нали, от нея всичко необходимо. Нали. Така че да, за мен е правилният начин на хранене, в който храната най-оптимално ще бъде храносмелена и усвоена от тялото и отделена съответно. Благодаря. Моля, за мен беше удоволствие да споделя моя личен опит. Радвам се, че ни гостува. Благодарим ви, драги приятели. Надявам се да ви е било интересно. Всичко най-добро и до нови срещи.